името на Господа. Ние сме толкова благодарни, че можем да се намираме в този прекрасен дом и отдаваме цялата слава на Него. Знаем, че времето, което живеем, е наистина динамично и усилно. И онова, което топли сърцата ни и ни радва, е действието на Бога в нашия живот. Той е като една светлина, която ние можем да излъчваме. Словото Божие казва, че ние сме служители на светлината и с онова, което Той е направил в нашия живот, ние можем да го прославяме. И аз искам да прочета един малък пасаж от второто послание на Коринтяните, 4 глава, в който се казва така: зато и като имаме това служение, както и придобихме милост, не се обезсърчаваме, но се отрекохме от тайни и срамотни дела и не постъпваме лукаво, нито изпорчваме Божието Слово, но като изявяваме истината, препоръчваме себе си на съвестта на всеки човек пред Бога. Но ако благовестието, което проповядваме, е покрито, то е покрито за тия, които погинват, за тия невярващите, чието ум Богът на този свят е заслепил, за да ги не озари светлината от славното благовестие на Христа, който е образ на Бога. Защото ние не проповядваме себе си, но Христа Исуса като Господ, а себе си като ваши слуги заради Исуса. Понеже Бог, който е казал на светлината да изгрее из тъмнината, Той е, който е огрял сърцата ни, за да се просвети света с познаването на Божията слава в лицето на Исуса Христа. Ние сме благодарни, че Бог е огрял сърцата ни, но това, което е вложил, то е служението, за да може светът около нас да се посвети за благодата и славата на Исуса Христа. Те сме в един дом, в едно семейство, което наистина имат свидетелство и светлина на Бога в сърцето си. Ние сме толкова благодарни да виждаме какво Бог е направил в живота. Но чудното е, че Бог работи и прави чудеса, така защото хора от друга религия, каквато е мюсюлманската религия, да се обърнат към Исуса Христа, живия Бог, и да го почитат като Господ. Бог ги прави от истински православни, традиционни мюсюлмани, ги прави в истински поклонници, които да търсят Бога и да му се покланят с дух и с истина. И аз много се радвам, че Надя и нейният съпруг са го намерили този Бог. И аз искам сега обаче да върна малко назад и да ви попитам как вие ходихте като мюсюлмани, как беше вашия живот, защото вие сте били възпитани в този път. Как служихте на мюсюлманската вяра? Да. Първо искам да кажа името си. Казвам се Надя, на 33 години съм. Първо искам да започна с това, че съм била в мюсюлманско семейство. Цялото ми семейство беше в мюсюлманско. И от детството си аз съм почитала религията, мюсюлманството. Първо искам да ви кажа за това, че в мюсюлманската религия, това е, че и то е силна религия, преди съм била мюсюлманка. Почитали сме тези байрамите. Имаме байрами, Курбан байрам, имахме преди, Рамазан байрам. И ние всеки път, когато имаме байрам, имали сме байрам, ходихме в джамията. И това, че ние не знаехме за Исус Христос, не го познавахме, ами с една дума вярвахме в Мухамед. И това е една грешка, специално в моя живот, защото не сме познавали нашия Господ Исус Христос, но благодаря на Бога, слава да бъде на Неговото име, че Той ме извади, цялото семейство, извадено от тази тъмнина и ме поставя в Неговата виделина, защото Исус Христос е светлината и истината на този живот. Благодаря на Господа Исуса Христа и цялата слава отдавам на Него. И с една дума, по-накратко мога да ви кажа, че мюсюлманската религия е една наистина такава силна религия, защото в мюсюлманството много се спазват традициите. Трябва да се спазват. И това е, че
друго нищо не мога да кажа, но по принцип мюсюлманството е традиция. Традиция, трябва да си пазим традициите, да си пазят традициите, но това е, че не познават Исуса Христа за Господ. Те приемат само мюсюлманството в Мохамед, за Мохамед вярват, Аллах казват, но не знаят кой е този Бог, на когото вярват. И аз, между тях, преди като съм била, и аз съм вярвала в Аллах и съм се молила на Аллах, но Той ми е давал отговор, не че не ми е давал, но Бог поради милостта си ми е давал отговор. Но аз не го познавах. Той му е познавал Бог. Още в утробата на майка ми. Той е знаел, че ден ще дойде, аз ще бъда от мюсюлманството ще се оставя и ще бъда християнка, но аз не съм го познавала. Това е. Но сега се радвам много и съм щастлива, и цялото ми семейство, и децата ми, и съпругът ми. Съм щастлива, че познавам вече Исуса Христа. Че Исус Христос, не аз живея в Христа, но Христос живее вътре в мене. И аз съм се разпнала вече с Христа. И благодаря на Бога. От цялото се сърце му благодаря за всички чудеса, за милостта, за любовта, за благодатта. За всичко благодаря на Бога, че ме извади от тази кал. Подаде си Неговата добра ръка, извадена от мръсната кал и напостави на Неговата канара. Благодаря на Бога. Благодаря на Бога. Ще бъде интересно сега да ни разкажете наистина как Бог започна да работи в живота ви, за да ви привлича, да ви показва, че Той наистина съществува, че Исус е реалност. Как ви свидетелстваха за Бога? По какъв начин стана вашето повярване? Първоначално имаше един брат, който преди години идваше у нас. Той брат и той е Божен, обаче не е в Евангелската десятна църква. Идваше преди 5-6 години у нас. И ни даде някакви книжки такива за Исуса Христа, но на нас много не ми правеше впечатление. Обаче до миналата година, 98 година, това се случи вече април месец, когато аз се разболях. Нали? Април месец ми беше разболяването, пък преди той не познавахме Бога, само сме четели някакви книжки, но не сме знаели нищо за Бога. И на нас, специално за мюсюлманите, аз вече не съм мюсюлманка, искам да кажа за мюсюлманите, е много и трудно, нали, от една вяра в друга вяра, от една религия в друга религия, но вярвам, че всички с това мое свидетелство, с което ще го кажа, нали, вярвам, че много мюсюлмани ще им докосне сърцата, това, което аз ще разкажа, и вярвам, че техните сърца ще се променят и ще приемат Исус Христос за свой Господ и личен Спасител. Амин. Както ние сме направили, както ние приехме Исуса Христа. Април месец аз се разболях. Обаче аз не знаех болестта си. Имах много лоши преживявания. В стомаха имах болки. Навсякъде. По цялото ми тяло имах болки. И моите родители ме накараха да ида на лекар, защото аз по принцип не обичам лекарите. Да ходя на лекар. Обаче съпругът ми и моите родители ме водиха на лекар, и то на частен лекар. Ходихме на лекар, прегледаха ме и ми казаха, че имам остър гастрит. И ми казаха, че нищо не може да се направи, само може лекарства. Разписаха ми там някакви лекарства и от тези лекарства, когато дойдох да ги пия, стана ми по-лошо, даже се отрових от тези лекарства. И продължих, дните ми продължаваха с такива тежки заболявания. Много ми беше лошо, много ми беше трудно. Съпругът ми беше вкъщи, той всичко знае. Майка ми, баща ми, те почти знаят моето състояние, какво беше. Аз с дни, с месеци съм лежала вкъщи, не можех да стана, но все по болници, все по лекари. И накрая ходих пак да ме прегледат, 2-3 пъти ходих, и след това за последен път ходих и ми казаха остър гастрит и трябва да те оперирам. Обаче моите родители не бяха съгласни да ме оперират и казаха, че тук не искаме, може да я заведем в Стара Загора или в Пловдив.
Но благодаря на Бога, най-важното ще кажа това, благодаря на Бога, че Бог му откри и Бог направи чудото с мене. Миналата година, месец юли, даваха прожекцията, безплатна прожекция даваха на Исус Христос, филма Исус Христос. И една сестра, аз не я познавах, сестра Димка, се казва от нашата църква. Тук сме ние 3 къщи, обаче сестра Димка дойде у нас и отвън от портата викаше. И аз излязох, бях болна и казах, какво обичате? И тя ми каза, даде ми една картичка с Исус Христос, заповядайте, елате на прожекцията на Исус Христос на филма, да го гледате. И в този момент на мен ми се случи нещо и тъй хубаво ми беше, като че ли имах мир в сърцето. И съпругът ми дойде и му казах, и той ми каза, че наистина може да идем да го гледаме. Но от понеделник, нали, почна филма, ние все не можехме да намерим време да идем да го гледаме. Но така стана, че в петък на 31 юли беше. На 31 юли в петък беше в зала Култура даваха филма Исус Христос. И ние само с мъжът ми и с средния ми син отидохме да го гледаме филма. Наистина, че филма беше много вълнуващо, беше прекрасен филм. И по средата един брат от Пловдив беше, стана там нещо да приказва, нали, там да казва за Исус Христос, но ние като не го познаваме, на нас не беше малко и тъй чудно. Почна да приказва за Исус Христос. И след това, когато за втората част познаха филма, тогава вече нещо вътре в мене, и почувствах някаква топлина. Вътре в мене. И си казах, той мъжът ми беше до мен и му казах, Юлиане, нещо става с мене. И той ми рече, не се притеснявай, като излезем от филма, тогава вече ще видим какво е, що е. И свърши филма. Но във филма това, като го гледахме филма, голямо, така, как да ви го кажа, нямам думи. Страхотен филм беше, хубав филм беше, даже сме ревали във филма. Докосна на този филм. Ние защото за първи път го гледахме. Ние не сме го гледали друг път. За първи път го гледахме и беше много хубав, прекрасен филм за нашия Господ Исус Христос. И след това, когато излязохме вече от филма, аз отидох до туалетната, нали, да видя какво ми. И нали, това вече, като се видях, това викам женска болест. И се прибрахме. И мина един ден. Беше в петък. Събота бях направила буркани, нищо ми нямаше. Неделя беше 2 август. 2 август беше. Миналата година, 98 година. И сутринта не мога да стана. Имам някакви болки. И казах на моя мъж, викам, Юлиане, викам, той пък искаше да отива на язовира с сина ми. Викам, не дей ме оставям, моля те, викам, имам някакви болки, чувствам се, че не съм добре, остани с мен. И той ми рече, не се притеснявай, викам, ще да само за 1-2 часа и се върна после. Викам, хубаво, иди. Той отиде, обаче сам. И аз останах с двете си дечица сама. И какво да направя? Първо, сутринта имах болки такива по-слабички. Но след един часа, много ми се увеличиха болките. И тези болки бяха адски болки. Но аз не знаех какво става с мене. И даже от тези болки аз на земята бях. В земята, когато майка ми, след 4 часа, дойде моята майка и съпругът ми се върна, те ме намериха в земята, аз как ревах. В детската беше. И само викам, крещя и само казвам, умирам. Това 4 месеца, тези болки, тези страдания и накрая на 2 август това нещо като се случи и тези болки и съм си рекла вече, оставям се и не мога, вече нямам сили. Нямах сили. И викам, умирам и се моля на Аллах, по-турски съм се молила. Обаче няма никакъв отговор от Аллах. Мълчи. Аз се моля, рева, крещя, но никой не ме чува. Майка почна да плаче и ми каза, моето момиче, умираш, какво ти става, кажи ми. Но аз си казах, майко, не знам,
Ако щете вече в София му водете, но където е, искам каквото и той в мен, ако ще да ме оперират, да се оттърва. Защото аз не знаех какво става с мен. И после нещо мина, най-много 15 минути беше, нали? 15-20 минути мина и някакви напани. Вече родилни напани чакат. Напани, силни напани и казах на майка, защото той мъж, нали, нищо не може да му направи. Казах на майка, викам, майко, нищо усещам някакви напани и майка ми рече, ела, мамо, вика да идем в туалетната. Само майка той ми рече, тя колкото и да не, нали, жена. И отидохме в туалетната. И аз се затворих, обаче аз съм сама в туалетната. И това никога няма да го забравя. Това в целия си живот, на 33 години съм, имам 3 деца, да са живи и здрави, но такова нещо през целия си живот не съм виждала. И когато вече бях в туалетната, някакви напани ми дойдоха и когато аз се напънах и родих. Родих и това нещо никога... Знаете ли, че сте бременна? Не. Това през целите 4-5 месеца Бях цветна бременност. Всеки месец, нали, женското, нормално ми идва, нищо ми няма. И те ми казаха остър гастрит. След това, нищо. И на видеозона съм ходила. Ни бебе, ни нищо няма. И накрая се вижда вече, че... И накрая вече сама в туалетната аз си родих бебето. Бях на 5 месеца бременна. На 5 месеца и сама съм се изродила. Никога няма да го забравя. Никога. През целия си живот, докато умра, аз няма да го забравя. Какви болки, какви страдания имах. И това, че чудото почна тогава. Чудото почна тогава. Той излезе бебето вече, нали? И аз сега няма какво да направя. Майка дойде, като аз отворих вратата, тя майка ме видя и почна да плаче. Мъжът ми, тук кумшиите, всички почнаха да плачат. Това беше паника за нас. И какво да направя? Бебето е в мене, пупчето е вътре в мене. Аз се чудя сега какво да направя. И майка почна направо, вика, ще ме прилушее моето момиче, вика, тези 4-5 месеца, като си била, вика, болна, виж, вика, моето момиче какво е било. Тя, нали, почна да ми каже. И какво да направя сега? Айде се качваме горе в стаята. И майка взе ножицата да реже на пъпчето на пъпчето на бебето. Но една от кумшите рече, вика, не дей, защото, вика, може да направиш нещо на дъщеря ти. По-хубаво, вика, идите, викайте лекар, и, нали, да иди вече в болницата и вече, вика, там каквото искат, вика, ще направят, вика, ти няма да оставят. Но моята майка рече, вика, аз не мога да я оставя да иде в болницата, защото може нещо да я направят, страх на е. Нали, тя майка по принцип е страхлива такава. И обратно в туалетната. С бебето, обратно в туалетната. И слава на Бога, когато отидох в туалетната, пъпчето беше освободено. Да. Слава на Бога! Трябваше нещо с ножицата, някой с ножицата. Всичко беше нормално. Най-нормално в жената се прибира пъпчето и в детето всичко... Всичко нормално. Специално някой доктор изражда. Ето да. това е нашия свръхестествено израждане. Свръхестествено израждане това става. И после вече майка взе бебето и го зароби. Нали, защото то беше голямо бебе. Да, то е било даже мъртво вътре в нея. Посиняла. Това е било чудото, че тя е била мъртва, Бог е запазила жива и го освобождава. Да. Напълно, да. То беше мъртво и аз го видях с моите очи, защото то беше голямо бебе на 5 месеца, нали? Колкото да е, то е вътре в мен, било толкова месеца, нали? Но вярвам, че той е при Бога. При ден ще дойде, аз ще се срещна сина. Беше момченце, да. И вярвам, че когато ида при Исуса Христа, при нашия Господ, вярвам, че сина ми там ме чака. Знам и вярвам. Вярвам в Исус Христос. Защото Бог е казал в Словото, че Той не е Бог на мъртвите, Той е Бог на живите. Амин. Вярвам в Бога. Вярвам. И след това се случи по-лошото. Тук получих кръвоизлив. След това, когато вече родих бебето, получих кръвоизлив. И това нещо се случи в 5 часа, след обяд.
на 2 август 5 часа. И след 5 часа до 12 часа аз имах страшни адски болки. Това не е за приказване. Това не е направо да се каже. Но искам да свидетелствам за Исус Христос, за да може хората да чуят това свидетелство и да им докосне сърцата. И получих кръвоизлив и с големи болки в главата. Много болки. И дигнах температура 41 градуса. 41 градуса. Обаче от 5 до 12 часа ние с майка, мъжа ми сме седнали в другата стая и се молихме на Аллах. Аллах да ми помогне. Все още не сме Аллах да ми познавали. помогне. Да. Но благодаря на Бога, че Бог, милостта му трае до века, Бог пак ме чу. До 12 часа имах болки, след това слава на Бога. Спряха ми болките малко и те се успокоих. Да. Обаче, после вечерта аз заспах, на сутринта тази температура не спадаше в мен. И постоянно треска имах, получих треска, температурата и кръвоизлив. Кръвта не ми спираше. Кръвта въобще не ми изпряла. И аз, откакто на 2 август го родих, на следващия ден, когато майка ма рече, лягаше повече, не може да ставам аз. И 3 дена аз бях на леглото. Въобще не съм мръднала от леглото. Въобще не съм мръднала от леглото. Само си лежах. Даже ядене ми идваха на леглото ми. Да, беше едно като кома, едно тайча, не се осъзнаваше понякога. После Треска. почнах да вълнувам, не зная вече какво правя. Да. Не бях в себе си. С една дума не бях в себе си. Броеше различни цифри. Това е от температурата. От температурата на турски говореше, 3, 7, 10, прискачаше, но тя вече не беше с нея. И се оплашихме много. И това се случи неделя, беше 2 август. След това мина 3 дена, не беше 2 дена. 2 дена, след 2 дена. 2 дена, да. 2 дена мина. Същия ден, когато вече Исус ще ми дойде, моя брат, имам брат, има приятелка, Марията се казва, дойдоха да ме видят. И когато дойдоха, аз бях на леглото, обаче бях в такова състояние, че не мога да приемам никакви гости. И не мога да приказвам с никого. В такова състояние бях. Обаче Марията ме целуна, дойде при мен, седна до мен до краката ми и почна да плаче. На моя брат, приятелка. И ми каза, защото тя видя моето положение и видя, когато вадихме термометъра, че беше 41 градуса. И тя ми рече, како Надя, знаеш, че тази температура не е добре. Трябва да извикате лекар и после на моя мъж рече, батко вика, не стойте, вика, трябва вика да я водите на лекар, защото вика има хора до 40 вика, не могат да издържат. Тя вика 41, вика, какво правиш, вика? Трябва вика да я водите на лекар. И аз си само казах, аз имам лекар. И тя ми рече български. Тя ми рече, ами кой лекар? Някакъв частен ли се хвана? Тя мисли, че някакъв частен имам лекар. Да, личен лекар. И аз си отговорих, викам, не Марията, Господ ми е лекар. Тя това не нещо осъзнава какво казва тя. от устата ми излезе. Но аз не знаех какво приказвам, какво казвам, нали? И тя ми се засмя, пък тя беше на 1 месец с моя брат повярвали. На 1 месец бяха. И ми каза, виж ли какво ще кажа, како Надя? Може би наистина Бог, Господ, нали, Бог е силен да ти помогне, но по-хубаво иди пак на лекар. Тя ми го каза. Но аз се рекох, не, аз няма да ида на лекар. В мен имаше нещо, че не исках абсолютно никакъв лекар да ме види или да ме прегледа. И след това те се заминаха, беше към 9:30, 10 часа, те се отидоха. И това нещо се случи вече 12 часа вечерта. Беше много голяма жега, помня, миналата година. Август месец,
4 ли беше или 5 август? 5 август. 5 август беше. 5 август беше, да. Точно така. И тогава вече чудото стана. Тогава вече чудото стана. Молих се на Аллах вечерта да спам. Майка ми беше в същата стая, мъжът ми, родителите ми, нали всички бяхме в една стая. И майка ми каза, вика, моето момиче, помоли се на Аллах и заспивай. Моята майка ми каза. И аз се помолих на Аллах. Само рекох, Аллах, дай ми един спокоен сън. Друго нищо не съм искала от Аллах. И Аллах какво ми даде? Даде ми това не спа, само си затварям очите и пред мене малко бебе, новородено бебе, държат го от краката. Главичката надолу и бебето реве. Почна да ми се привиждат такива в ужасните филми, такива вампири, демони, такива работи. Ужасни кошмари такива. Обаче аз викам на майка, не мога да заспа и рекох, майко, нещо става с мене, виждам такива ужасни работи, привиждат ми се. И тя помисли, че нещо ми става с мене и вика, няма, вика, нищо страшно, вика моето момиче, помоли се на Аллах и Аллах ще ти помогне. За втори път майка ми го каза това нещо. И аз за втори път послушах майка и пак се помолих, Аллах, дай ми един спокоен сън. Но слава на Бога, този път дойде Исус Христос със цялата си слава. Не мога да ви го опиша как дойде аз, защото не го познавах. Видях Исус Христос, това беше на видение. Видях Исус Христос в облак ми дойде, отгоре слизаше от небесата с облак беше. Краката не му се виждаха, имаше една бяла мантия и тук на метало имаше и тъй от тази страна. И помня, жезъла му беше в ръката, в главата имаше една златна корона и в кръста един златен пояс. Обаче, когато го видях, аз наистина, когато го видях, аз не осъзнавах какво става с мен. Видяхме тук брадичката, косата, бе всичко. Обаче Исус Христос нищо не ми каза. Само рече и така. С едната ръка отвори ми една врата. И то в сини облаци. И тогава заспах. Нищо не помня друго. На сутринта ставам, събуждам се 9 часа и майка още като се събудих и ми даде термометъра. Той мой мъж е свидетел, знае. Когато сложих термометъра, майка стои до главата ми, мой мъж, да видим колко ще излезе на термометъра. И защото искаха същия ден вече да ме бъдат в София. Това беше последните. Нямах избор. 4 месеца. И слава на Бога, температурата ми беше 35,5. Слава на Бога! Цялата слава отдавам на Исуса Христа. Цялата слава! И след това, когато го видях, аз не осъзнах, че Исус Христос дойде в моя живот, че Той ме изцери. Когато Той ми се появи в видение, когато го видях, Той още в момента ме изцерил, но аз не можах да го усетя. Той ми даде само един мир, в сърцето имах мир. И това беше. И след това, когато видях вече Исус Христос, за 3 дена и кръвта ми спря. Благодаря на Бога. За една седмица Бог ме изцери. За една седмица Исус ме изцери. Благодаря на Бога, от цялото сърце му благодаря, че Бог видя колко страдах, колко болки имах. И благодаря на Бога, че Бог ме докосна, че Бог ме изцери, че Бог ми даде нов живот. И аз му благодаря от цялото си сърце и отдавам цялата слава на Исуса Христа. Защото няма друг изкупител и спасител и няма друг лекар над лекарите. Бог, който извършва чудеса, Бог, който извършва изцеление и освобождение. Благодаря му. Цялата слава отдавам на Исуса Христа. Слава да бъде на Бога. Слава на Бога. Това беше голямо чудо. Когато моята съпруга на вечерта вече вижда това видение и на сутринта, когато ние се събудихме, ние гледаме нашата съпруга, моята съпруга, гледам с бабата, с майка ми,
Тя толкова спокойно спи и ние се оплашихме. Да не би нещо Да, се бабата по едно време сложи и тъй за сърцето. Нормално, аз гледам пулса нормално. Попипам я. Тя направо като новородяна част беше. Сено За нова. пръв път, За пръв, да, месеца. от толкова месеца, Пет за пръв път. Аз моята съпруга виждам такава спокойно спи, нормално. Тя сутринта рано се събуждаше, а тя беше до 9-9:30 спане, Здрав спокоен, сън. здрав сън. И когато се събуди тя, първата й дума каза: майко, гладна съм. Да, така. Майко, гладна съм. Тя толкова с месеца, каквото идеше, повръщаше. Като талита. Да, гладна съм. Думата й беше. И ние от радост, и като видяхме термометъра, това чудо, което направи нашия Господ Исус Христос, вече какво ли да не му понесем отпреди? Каквото имаш. Каквото и имаш и каквото Бог беше дал вече. И благодаря на моя Господ, тя след няколко дена стана и даже почна в дома си да шата. Домакинството да си продължава. Точно така. Домакинството да си След продължава. една седмица. Викам, съпруга викам, жена викам, не вика, чувствам се вика силна и здрава. Думите й бяха на моята съпруга. Когато Бог прави нещо, той го Когато прави Бог съвършено. съвършено. Съвършено го прави. Това Но беше това, голямо че с една изцеление. дума сърцето ми е било пак за коровяните. Но тя след това и вече, когато стана второто чудо с синът ми, Бог потвърждава друго. Да, че действа в Че живота, че действа ви в търси и че ви иска Да, бъдете. ние не го намерихме в неговата нашия ръка. Господ, Той Исус намери. Христос. Той на намери. Амин. Той не откри. Той не откри. И с по чудеса потвърждава, че Той е живият, че Той е истинният, че Той е вечният. Така, как започнаха нещата при тебе, брат Илияни? При мене нещата почнаха с филма. Това, когато с моята съпруга бяхме на филма, това беше много докосващ филм. Пред целия филм с моята съпруга те сме се фащали за ръка И смирена. и сме ривали. Това Сълзи ще- това е било. Това е Слава сълзи, Богу. докосване, вътре в сърцето докосване това беше. И това, че през филма вече, когато се свърши, един брат от Пловдив беше, който каза: кой иска слово, да се записва слово. Да. Да. И ние бяхме на 5 или на 6-я ред Да. в Искра. И седно, Култура беше. да. И седно някой ма фана ръката и джигна. Викам, аз викам, искам, викам, Новия Завет. Записах си името. Имате ли, вика, деца? Да. Викам, да, викам, синът ми, викам, детско слово. Викам, да, викам, детско слово. Ето вече в мен вече това беше докосвано. Докосване Докосвано. и глад, искате И глад, да да. четете Словото на Бог. И след като мина няколко седмици, и словото аз го взех, го получих от нашата църква. Не знаех, че и в тази църква вече ще сме. Ето Бог всичко потвърждава. От нашата църква взех Новия Завет и детска Библия. И вече след като вече стана чудото, и след като взехме Словото, тогава вече познахме нашия Господ Исус Христос. И аз самичък, тук на същото място, като седя, прочитам Словото. Прочетох една глава. Първата глава на Матея прочитам. И много силно ме докосна. И самичък съм приял моят Господ Исус Христос тук на място в хола. Никой нямаше до мене. Самичък тук съм ривал с сълзи, нещо ми беше силно докоснато. Приемам моят Господ Исус Христос да влезе в моето сърце и да бъде мой Спасител. О, слава да бъде на Бога. Слава на Бога, самичък тук съм го приел. И после вече чудото, след като стана с сина на 15 септември, Значи фактически минава това, Един става месец. 5 август. И Значи 15 на дни. 15 На 15 дни. Месец и 10. Месец и 10. месец да, Бог Какво се случи с него? потвърждава друго свидетелство. С Второто сина чудо. до второто чудо. На 15 септември аз се връщам от работа. Синът ми първи ден учебен ден. Връща се от работа. От училище аз се връщам от работа. Обаче на синът ми излязъл зъб, един зъб от венеца нагоре. Не нормален зъб, а това нещо, мога да го казвам, едно ненормален зъб, който нагоре тръгнало. И това е било някъде
месец сигурно е било на синът Това е ми. расло. Той е раснало. През това време, което с съпругата сме имали това случаите, Да, борбата, тези атаки, синът ми от страх не ни е казвал. Не казва. Той се е оплашил, като видял нали, с майка му какво се случва и той направо оставил го това нещо. Но зъбът е пораснал. Един нормален зъб, Като едно бобено зърно. бобено зърно, цяло бобено зърно нагоре. И вече, Даже беше имаше раничка. Раничка. Вътре дупка имаше. да, това беше и той надигнато. И ние на моята съпруга чудото не сме обърнали внимание на синът си. И това на 15 септември вече, моята вече, благодаря на Бога, всичко изцелено. Връщам се от работа, моята съпруга реве. Тук седнала, плаче. Синът ми в детската плаче. Влизам, чувам още от вънкашната врата, че моята плаче. Викам, какво стана? Аз помислих, че нещо пак, нали? Вика, да, не вика, аз съм вика, добре вика, здрава съм, но вика, ела вика, да видиш вика, в синът не вика какво се случи. Викам, какво стана, викам със синът ми. И тя реве и обаче в голямо напрежение, викам, не се притеснявай, викам, че викам, току-що викам се оправи, викам, аз се притеснявах за нея. Но когато видях и синът ми, това вече много се събра. Когато видях синът си в зъба, аз се оплаших. За първ път виждам такъв зъб, като не расте нормално, а нагоре. И му надигнал, тук бърничката и му седи, отвори на устата. Не може и той да го затвори. Не можеше да иде. Не може да иде подострено и отвътре му е направила една дупка, рана Това направо направо не е за... в горната устна. Като го погледнах, аз се фанах главата, отидах в спалната, почнах да рива. Тя моята Точно държи при те мене. виж. Вика, сега, вика, какво ще стане? Викам, жена, това викам, само викам операция. Ама вика, как операция? Да, вика, само викам, това викаме операция, викам, който викам, хирургически, викам, стоматологичен операция. Трябва, вика, да идиш на лекар. И аз нито съм се съблякал, нито нищо. Взех синковеца, викам, татко, викам, трябва да идем, викам, на лекар, викам, трябва да идем. И сина почна да плаче. Татко вика, страхнал, викам, много. Викам, не се плаши, викам, татко, но ето колко силно Бог докосва, той вече е било в семейството ни, Божията ръка работи вече. И аз не осъзнавам какво казвам на сина. И думите много добре ги помня. Много добре ги помня. Казвам на сина това. Сега, татко, не се притеснява. Зъбът ти ще го махнем, той ще се махне. Ни болка ще почувстваш, ни нищо. Ни кръв ще видиш, ни болка, ни нищо. Само едно... Само да го успокои. Да, само викам, едно повече викам ще се сложи, викам. На ясно викам и тогава. Това ще е цялата работа. Тези думи... Пророчески. Все едно пророчески бяха думи. Да, наистина. Прегърнах се с синковица, съпругата си я оставя вкъщи. Аз те се моля на Аллах. Притеснена. Ти пак търсиш. Тя Аз на пак Аллах търси. се моля. Притеснена тя. Почитахме в поликлиниката на първия етаж. Взехме номерче, качих се на 4-ти етаж на дежурен кабинет на праща. Влязохме, приеха. Сестрата, като видя този съд, вика, какъв е този съд? Викам, не знам, вие ще кажете. Ама това, вика, не е за нас, вика, това, вика, директно, вика, за хирургия. Викам, как, викам, нещо, викам, не моля да се извади. Не, вика, това, вика, за хирургия и сина вътре. И като чу, почна да плаче. Не, вика, татко, аз, вика, се връщам. Не те, викам, татко, казах ти, нищо няма, викам, да се случи. Няма да чуеш, викам, никаква болка, викам. Само, викам, малко, викам, и тъй кръвчица с помъчи. Пак потвърждавам тези думи. Написа ми тази сестра една бележка. Те вече се знаят бележките. Направо, вика, отсреща, вика, в хирургия. Но, вика, нямаме номер. Не, вика, с това, вика, веднага ще във приемат. Това, вика, е спешно. И тази сестра с нас дойде. Почука на вратата. Вика, тук, вика, има, вика, спешен, вика, случай на момченце, вика, с етикъв се зъб. И този доктор излиза младото момченце, прочети бележката, какво вика на момчето? Викам някакъв зъб, викам нагоре, викам расте, викам това, викам за първ път виждам. Я, вика, моето момче, вика, отвори устата, като отвори, погледна, зъба нагоре тръгна. Цял зъб. Цял зъб, Да, цял зъб, наистина горе на беше. зъбо, цял зъб, нагоре. Нагоре. Нагоре тръгна. Вика, ми трябва, вика, да почакате, вика, ще ме приемем, вика. И сина почна да плаче. В мен вече тръгна молитва. Молитва вече в мен тръгна. Сида си, молитва в мен. Почнах вече на Господ. Обръщам се вече.
Защото аз тук самичък вече приемам. Да. И вече в мен Бог вече работи. Бог вече в мен работи. И какво правя аз? Все едно някой ми казва, не, седнито сина си, синът ти ще приеме. Сядаме това на фоето, 4:30, 5 часа народ, на фоето пълно е. Взимам си аз синковицата и подмишница и викам сега, татко, аз каквото кажа и това ще кажеш. Ама какво ще кажа аз, татко, не знам. Трябва да приемеш, викам, нашия Господ Исус Христос. Вече аз направо се чудя, как ми излиза това всичко в мен. Ма гледа сина, ама аз няма да мога да го направя. Ще го направиш, викам, татко. Ще го направиш. Сина се плаше, викам, не се притеснява, викам, спокойно, викам, татко. Каквото аз казвам, сина, сега викам покаяние. Ето това всичко от мен излиза вече. Сина ми се покаява точно пред вратата, който чакаме ние на лекар, да. Прие Господ Исус Христос за Негов личен спасител. Покаяние ми на всичко. Станах, изправих се пред сина. Мина са 5 минути. 5 минути са мина. Чувам глас, как ми говори. Нашият Господ Исус Христос, който Той е живият, който Той е говорящият. Той говори силното Господа. Той е жив и седи сега отдясно на отца ми. Слава да бъде на името му, моя Господ Исус Христос. И говори вътре в мен, вика, отвори на синът си в устата. Гледам, при мен никой няма, само хора, които си да чакат номера, да ми дойде ръка. Отвори на синът си устата. Само викам на сина. Татко, викам, изправи се. Сина се изправи. Вика, какво? Отвори си, викам, устата, татко. Братя, да казвам, направо се обръщам така, братя. Когато отворих на сина си устата, това беше второто чудо, което Бог направи в семейството ми. Цял зъб нямаше го. Нямаше цял зъб. Цял зъб, слава на Бога, Господ Исус Христос е лекарът на лекарите. Както синът ми той седи изправен, когато му отворих устата, нали аз знам, това беше от лявата му страна, зъбчето. От лявата му страна, ето тук му беше надигнато. Само фащаме тъй с ръчичка, когато отворих, когато погледнах. Очите ми станаха и тъй. Не мога да повярвам. Гледам, зъба го няма. Затварям устата. Още един път отварям. Още един път отварям. Зъбът го няма. Зъб го няма. Цял зъб. Лекарът го прегледа предварително. Да, лекарът видя, да. После те влиза вече. Да, лекарът го видя предварително. Зъбът го няма. Викам, татко, викам, нещо, викам да си глътна нещо, да се почувстват. Аз вече съм в чудо. Питам сина как ти стана, нали? В него става чудото. Татко, вика, нищо не почувствах, вика. Но, вика, почувствах, че и тук ми олекна. Олеквам. Болното ми място, вика, сега в момента, вика, е много по-здраво от другата страна. Това бяха думите на сина ми. Още един път дигам. Гледам. Само една малка раничка. Когато се изкарва един зъб нормален, когато се мини един месец, остава една малка лека раничка. Отстрани само леко червено. Точно те беше. Слава да бъде на моя Господ Исус Христос. И сина ми вика, татко, вика, да си варим. Не, викам. Сега, викам, ще влезем, викам, при доктора. Да види чудото. Да види, викам. Операцията от военка страна. Господ Исус Христос направи по свръхестествен начин операция. Това беше второто чудо, който с синът се случи. След 5 минути, аз вече в фоето съм свободен, радост, мир в мен. И тъй ми се искаше да крещя, да викам, хора, Господ Исус Христос е жив. Когато дойдох и го казах на моята съпруга, тъй ми се искаше да викам. Аз викам, този човек се побърка. Тъй се исках да викам, да крещя. Аз не вярвам. Да казвам, хора, Исус е жив. Той е лекарът на лекарите. Пред очите ми чудото, което направи второто чудо. Значи неговия кабинет е извън вратата на... Да, извън. Точно на неговия кабинет вратата. е молитвата и вярата. Синът ми се успокои. Синът ми почна да се смее. Това дете направо почна да се смее. Татко, вика, зъба го няма. И тъй, опитва си. Да, вика, татко няма. Ето, вика, спокоен съм. Викам, татко, и тъй речи, нали, тъй като рече,
Да, вика, прибирахме се, вика, устничките му се прибраха най-нормално на сина ми. Устата му направо се оформи на сина. Оформи се. След 5 минути вече идва нашия ред с бележката. Хайде, вика, влезте. Синът ми усмихна. Аз съм радостен, мирвахме. Влязохме. Сина седна на стола. Опъна си детето спокойно краката. Викам, татко, спокойно, викам, нищо няма да ти направи, викам. Защото, викам, зъбът вече го няма. Легна и този доктор се сложи всичко, вече подготви. И взе от остри, това вече лекарски работи, остро шило, търси зъба, да го чука. Да, кой зъб да вади? Кой зъб да вади. И само чувам, казва на сина ми. Ми вика, сега, вика, преди малко ти, вика, имаше тук един зъб, вика, къде е, вика, този зъб? А сина му, нали, обръща се, вика, този зъб, вика, изчезна, вика, няма го, вика, този зъб. И доктора, чувам, каза, тогава, вика, за какво, вика, да ти преглеждам, вика, вие, вика, да, вие, вика, бяхте, вика, за операция, вика, нали, за зъба, но той, вика, го няма. И сина, вика, вика, да тръгваме. И докторите има гледа, вика, какво стана? Викам, чудо. Чудо, викам, стана, вика. Ето, викам, това, викам, и чудото. И само отворихме вратата от поликлиниката до дома с радост. Ние с сина не разбрахме, не почувствахме по какъв начин пристигнахме в дома. Как пристигнахме това с радост? Неусетно. Неусетно. И бях отвънка, точно на вратата, вънкашната врата. И вече аз не мога да издържам. И вече в мен трябва да излезе този вид. И само викам, жена, излез, чудо стана пак. И тя моята излезе точно отгоре на стъпалата. Вика, какво стана? Тя помисли, че нещо лошо. Викам, чудо, кажи, вика, какво стана с сина? Викам, чудо, вика. Аз не мога да устоя вече. Трябва това да го казвам. Влизам, почвам да говоря на съпругата. Баща ми, майка ми дойдоха. Да, всички. Нали, да се уверят, че наистина, защото и те не вярват. Гледат на сина. Вика, това, вика, не може да бъде, вика, няма кръв, няма нищо. Той плака, защото той много го обича. Те видяха ли го? Да, баща ми, майка ми Значи, предварително го видяха и баща ми след тях, да. Бяха в голямо чудо, това беше за тях голям шок. Викам на сина, ето, викам, татко, викам, само една марличка. И тези думи, които бях ви казал, това бяха силно едно пророчество в мен, което Бог направи. Да. По пътя само казвах, татко, не се притеснявай, няма да чуеш никаква болка, няма да видиш никаква болка, само малко и тъй дупчица ще има и едно помичи. И моя син се върна само с едно малко помиче и тук е сложено. Друго нищо. Благодаря на моя Бог, Бог ми вложи тези думи. С цялата слава и почет. Това беше свръхестествено чудо. Прибрахме се в къщи, дядото, бабата видя чудото. Вече в мен гори това нещо, че някъде трябва да го казвам, свидетелствам. Това беше някъде към 8 часа, 7:30. 7:30, както си чета Новия Завет. Чета си, само го оставам, викам, аз викам, тръгвам. Тя моята каза, къде? Викам, отивам в Красимир, пък не го знам къде живее, никъде. Това е брат от църквата. Брат от църквата. Само ни споменал къде живее. Викам, нямаше го намеря. Тръгнах. На бегом отивам. Това направо целият вир вода. Звънеца. Отваря се врата, излиза братът Красимир. Той е дякон в нашата църква. И като ме видя, само по улицата един път ми са срещнали. Какво стана, вика, приятел? Викам, трябва, викам, да говоря, викам, с теб. Кажи, вика, какво е? Викам да вляза. Заповядай, вика, влез. Влязох, вътре беше съпругата му и баба му беше. Тук му бяха се освободили от този апартамент. Красимире, викам, чудо, викам, стана с синът ми. Вече това чудо, мисля, че те го знаеха. Да. Тук майка ми беше, те идваха в багаж, ето къде взимаха. Викам, второ чудо, викам, с синът ми. Какво е? Викам, отидехме на лекар, викам, помолих се, викам, така. Зъбът, вика, изчезне. Те направо бяха в чудо. В чудо те бяха. Ето, вика, Бог, вика, ме избрал вече. Бог, вика, върши, вика, чудеса, вика, показва, вика, че той е живия, той вика, истинния. Тя, вика, да дойде да му се покланите. Но викам, как викам, това ще стане? Не, вика, трябва да дойде. Сега, вика, ще направим молитва. И аз направих първата си молитва в тях. Покланих се на моя Господ на колени.
Молихме се, направихме молитвата и си казах, това беше понеделник. В сряда аз ще ида на църква. И точно така стана. Дойде сряда, денят който. Това беше след обяд от 6 часа. Върнах се от работа. През цялия ден в работа вече в мен това гори. Чакам да стане време, аз да ида в църква. Вече в мен. Пламна огъня. Исус вече в мен беше пламнал. Запаля огъня. През цялото време в денят, в работата, аз бях в мълчение. Мълчение, смирен, бях докоснат. Колегите ми не могат да ме познаят. Юлиане, да пием кафе, Юлиане, да приказваме. Викам, не, нищо. Това всичките мисли бяха в мен. Исус, как извърши чудото с съпругата ми, с синът ми, как ме докосна, как го приех. Това вече гори, пламна вече огъня. Огънят напълно беше пламнал в моя живот. Сряда отидах на църква. Първият ми ден, който влязох в църква. Влязох. И в първия ден, когато влязох, аз с моите братя и сестри, когато ги видях, все едно ще кажеш, брат, съм ги виждал от много години. Беше едно топлина, свобода, мир. Почувствах мир в Божия дом. Седнах спокоен, самичък. Никой не познавам, но отвътре ми седно, че отдавна съм бил вътре. Свободно. Брат Божидар, пасторът ни, Бог да благослови, цялото ми семейство и съпругата му. Брат Божидар стана, почна да проповядва Словото. Очите ми бяха точно в една точка. Очите ми в Словото. И вече в мен ми Бог. Бях жаден за Словото. И Бог вече казва само: слушай. Песните, които почнаха да пеят и вътре в църквата, също бях докоснат в песните. Всички пеем, но в мен беше само през цялото време в реване, сълзи и когато ревех, това всичко отвътре ми излиза. Това с тресение, докосване на Бог. За пръв път аз виждам как ръцете ми се дигат нагоре. Без никой нищо да ми е казал. Дигам си ръцете. В мен сълзи ронени. Всичко, целия съм в сълзи. Няма срам, няма нищо. Ще кажа, че съм бил много давно в църквата. Като свой дом. Като свой дом и той вече е моят дом. И на цялото ми семейство той е моят дом. Върнах се от църквата, бях силно докоснат от присъствието на Святия Дух. Силно докоснат. Върнах се, седнах тук, ръцете ми бяха тъй и мълча. Смирен. И вътре в мислите ми, сърцето ми само Исус. Тя моята дойде до мен и вика: какво ти стана? Вика: много мълчалив стана. Кротък, да, точно така беше. Викам: жена, аз викам, вече поех този път и вече не мога назад. Викам: и ти трябва да дойдеш. И тя ми казва: ама как вика, аз вика така. Тя все още не може да се осъзнае, че в животът ни вече е Господ, че Господ Исус Христос, Той намери. Не ние. Той намери вече, Той сложил вече ръка. Автоматни. Викам: жена, викам, трябва да дойдеш. Ама вика, аз още вика, не мога да повярвам как вика това. Родителите ми така, тя все още в старото. С една дума аз искам сега един момент, точно ще предавам думата за нея. И на вечерта аз легнах. Помолих се на моята съпруга, нали? За моята съпруга. Бог да я докосне, да я доведе до нея. И вече на следващия ден аз отивам на работа. Оттам нататък вече оставам думата на моята съпруга. Точно думата дойде на моята съпруга. И сега аз искам да ви разкажа какво стана после. Той, съпругът ми, когато се върна от църквата, беше докоснат наистина, че беше докоснат от Святия Дух.
И направо беше променен. Не беше вече Нов човек. нов човек, да. Като че ли миналият Юлиан, предишният Юлиан го няма. И Старото премина. Старото премина. Да, всичко беше И за... ми каза, Надя, знаеш ли, че трябва да приемаш Исус Христос? Вече видя, че Бог те цели, Бог направи второто чудо със сина ми и трябва да го приемаш. Но аз си казах, не Все и още не. беше закорона. Много бях такава, признавам се го пред Бога, не мога да лъжа, нали? Бях такава инатна. Викам, не мога. Аз викам, от детството си съм била мюсюлманка, моите родители, всички, нали, ходили сме в джами, даже с мама заедно сме ходили в джами. Редовни, да, и това ще разказвам, да. И все бяхме по джамиите, като има байрамито и ние стриктно пазихме всичко. Обаче си викам, бе ти викам, не моля да го разбереш на моя мъж. Утре баща ми и майка ми ще умрат. Аз викам, няма да мога да им направя поминито. И аз си мислех за това. Викам, не мога да приема, викам, да стана християнка, да приема Исус Христос. Ти щом си го приел, викам, отивай си на църква, не те закачам, нищо не ти казвам, но аз не мога да го приема. В мен имаше такова, брат, да ти кажа, самото като че вътре се бунтувах аз нещо. Вътре борба имаше. Че бунт също Да, това. да. Точно, тя имаше. Борих с нещо. Обаче аз му казах, той вика не. Ще го приемеш? Викам, не мога. Каквото и да направиш, викам, аз няма да приема и няма да стана християнка. И викам, и децата, викам, няма да ги пусна в църквата. Аз такава бях, че викам и децата. Сериозно. Сериозно? Да. Не. И моят мъж само ми рече, хубаво, то си твоя работа, както искаш. Точно така беше. И той си легна и това беше. Мина 2 дена. 2 дена, повече не. 2 дена мина. Бог точно 2 дена. И аз в двора, септември месец беше, в двора мета. Но сега не мога да кажа, не бях кръстена тогава със Святия Дух, нали? Святия Дух ли ми говореше? Исус ли или Бог, не знам, но чувах глас. Мета и чувам глас, обаче като ехо ми излиза, иде от ушите, иде ми прави нещо от ушите и ми казва, само чувам глас, който ми казва, аз ти дадох нов живот, аз те изцелих и ти ще дойдеш и ще се поклониш. Амин. Амин. Чух го това. Аз, пак се казвам аз, За си на пост. не мога, аз няма да дойда, аз няма да стана християнка. Вътре се бунтувам. Борба. Така беше точно. За втори път чувам глас. Аз изцелих сина ти. Аз направих чудо в дома ти. Ще дойдеш и ще ми се поклониш. За втори път. Това нещо го чувам. И аз замълчах. Когато вече втори път чух гласа, аз се осъзнах. Викам, какво става? Викам, аз помислих, че нещо да не става с мене, нали? То е свръхестествено нещо, чуваш глас. Аз до тогава, преди, нали, докато мета не съм чувала глас и чувам глас, 2 пъти чух този глас. Един път за мен, втори път за сина ми. Викам, какво става тук? Викам, нещо, сама ли си приказвам нещо, нали? Обаче чувам този глас. И за трети път пак ми каза. Обаче аз вече оставих метлата и се спра и викам, още един път викам, ще чакам да чуя този глас. И пак чуя глас. Аз ти дадох живот. Ще дойдеш и ще ми се поклониш. Това ми го каза. Вярвам, че беше Господ Исус Христос. Вярвам, че беше Исус Христос. Слава да бъде на Неговото име. Благодаря, че Той ми промени сърцето, защото сърцето ми беше закоровяло много. И когато съпругът ми беше се върнал 4,5 от работа, беше и тук в дивана, седнал и чете Словото. И аз там слизам и му каза, Юлиани, знаеш какво ще ти кажа? Това беше голямо. И той ми каза, кажи, но той не очакваше, че аз ще му кажа нещо хубаво. Чак да се забие главата в това от радост. Голям скоро. Само му казах, Юлиане, аз също искам да приема Исус Христос за мой Господ. Слава на Бога. Слава на Бога и благодаря на Бога. След това ние ходихме в църква.
църквата приехме Исус Христос за Това нас беше Господ и на Спасител. 18. И благодаря на Бога от цялото си семейство. сърце, от цялото семейство. Благодаря, Божия дом. че след един месец Бог кръсти моя с Святия Дух. Само за Слава месец. Богу. За един месец, за един месец. Подготвен, Бог, кръстен. да, подготвен, Бог всичко подготвен, Да. променен. И след това стана октомври месец, той когато бе кръстен със Святия Дух. Един месец след това. След септември приехме, октомври той беше кръстен със Святия Дух. Пък аз бях кръстена вече февруари месец, след 5 месеца. Защото, как да ти кажа сега, като че ли той беше повече в вярата. Той отворил сърцето си веднага, докато Да. ти си имала Аз задръжки имах, се. Дръжка, да, дръжката, точно да. така беше. Малко си се обръщала назад. Обаче после почнах да ревнувам. После ревност да... Ревност имах към него, защото му казах, ти си кръстен със Святия Дух, ти имаш небесен език, аз защо няма? И той ми каза, молиш ли се на Бога, молиш ли се на Бога да ти даде да те кръсти със Святия Дух? Викам, не, ще се молиш ли, че мълваш? И съм се молила един месец, това беше януари месец. Един месец иска. Месец съм се молила, аз нали, преди не знаех как да се моля. И молих се Бог нали, да ме кръсти със Святия Дух. И слава на Бога, една вечер. Аз не го разбирам как отвътре ми излезе един език. Изговорих тези 2-3 думи, но аз не го осъзнах как ги казах. Да, И моят мъж само ми хвана ръката и рече, Надя, не дай се притеснява, Бог е с теб. Слава на Бога. Защото го съм го преживял това нещо. Да. И виждам съпругата как е вече минава през огъня. Благодаря на Бога, че Бог накръсти със Святия Дух. И сега радостта ми е пълна. И на съпругът ми, и децата ми, и цялото ми семейство. Искам да кажа на братя и сестри, които нали, ще навидят, ще чуят тази касета, нашето свидетелство, нали, което ни направихме, че имаме един жив Бог, който е вечен Бог. Той ни променим. Той е вчера, днеска и вовеки същия. Той не се изменя. Искам да кажа на тези братя мюсюлмани, които като гледат касетата, да се зададат един въпрос. В какъв живот живеем ние? В каква среда? Защото, братя и сестри, живеете в тъмнината. Не познавате Исуса Христа. Не го познавате, както и аз не съм го познала с моя съпруг. Но голяма борба имаше вътре в мене. Но благодаря на Бога. Благодаря от цялото си сърце, че Бог намери, възлюби и даде себе си заради нас. Той умря заради нашите грехове. Той бъде разпнат за нашите грехове. Беше бит, беше унижен заради нас. И братя и сестри, нека вашето сърце да бъде докоснато с нашето свидетелство. Да бъде докосната, за да може да разберете и да приемете Исус Христа за ваш Господ и Спасител, както ние направихме. Защото няма друго име, нито горе на небето, нито долу на земята. Само един единствен Господ имаме. Бог, който върши чудеса и знамения, който е милостив и милостта му трае до века. Милостта и любовта му е безкрайна. Благодаря на Бога от цялото сърце. И нямам думи как да ви пиша радостта си. И сега с толкова с огромно желание отиваме в църквата. Нали, ние сме на 10 месеца повярвали. Още сме в ревността на Бога. Още сме в началото. Но и това е само началото. Да, това е началото, но вярвам, че до края, докато умрем, докато идем при нашия Господ, ще бъдем с Него. Амин. Цялото ми семейство, защото това е едно за нас, специално за нас, мюсюлманите. Това е, че от една религия в друга религия, може би на други братя мюсюлмани ще им дойде малко така Но нека да си отварят сърцата. Не, по-нещо както на нас ни беше, така, как да ви го кажа, трудничко, наистина. Да, наистина е трудно. Става една борба, вътрешна борба само. Да, наистина, моят мъж бързо прие, но аз не го прие бързо, защото има голяма борба. Но когато чух на Исуса Христа думите, Бог ме докосна. Въпреки че Бог направи чудото с мене, Бог ми даде нов живот, аз бях
бях пък закоровяло сърце. Но И втори път беше. втори път чудото направи, аз пак ли исках да го приема. Но когато вече Бог ми говореше, Това беше, тя беше докосната. тогава вече аз бях докосната, че трябва да служа на Бога. И това, което го свидетелствам, това е едно служение, за да мога да изявя на Исуса Христа името. Да го изявим, да го издигаме, защото Бог е казал в Словото: идете, чада мои, издигайте името ми, свидетелствайте за мен по градове и по села. И ние това го правим не заради нас, но за името, за славата на Исуса Христа. За да се издигне Негото име, не за нас, защото ние сме човеци. Той е наш Творец, ние нищо не сме, но Той си даде живота заради нас. И всеки, който повярва в Исуса Христа, нека първо да се зададе този въпрос. Аз каква съм била преди и сега каква ще бъда? Защото Бог е казал, вече сме нови създадени в Исуса Христа. Защото Бог на възлюби толкова, ще даде своя син заради нас. Нали? За да не погине ни един, който вярва в Него, но за да има вечен живот. И аз благодаря на Бога, че Той показа поредната си милост в домът ми. И още колко чудеса е направил в домът ми. Много чудеса. И в момента преди 2-3 дена пак направи. Постоянно Бог е вътре в домът ми. Сме с Христос, ние преминаваме от слава в слава. Всеки ден се приближаваме до Бога и Той ни открива тайните и Той казва: ще помолите от Отца ми, аз ще ви дам друг утешител, от Духът на истината. Така, можете ли нещо да ви кажете, как Бог продължава във вашия живот, да ви води със Святия си Дух? Как точно стана вашето приемане, вашето кръщение в Святия Дух? Защото това е една чудесна опитност и смятам, че вие ще я помните цял живот. Да. Това беше през нощта. През нощта, това беше вече, нали, когато съм заспала. Да. И през нощта вече изведнъж, нали, най-нормално човек като се спи и само една много силна светлина беше върху мен. Това от слънце много по-силно беше. Ярка. Неустоима въобще. Не може да погледнеш на тази светлина и само виждам светлината как застана върху мен. И още когато застана върху мен тази светлина и нещо ме облече от главата до петите. От главата до петите нещо в мен вляза на сила. Седно нещо, като пилония нещо ме пронира и сила това беше. Аз целият тъй тресен напълно се осъзнах се, обаче се събудих се, бях вече буден, обаче не мога да си отварям очите от тази светлина. Защото вярвам, че ако си отварям очите, това е ослепително. И продължавах да гледам тази светлина и само почувствах нещо докосващо в очите ми отгоре, тъй се сложи пръстите. И тъй да не мога да се отварям очите. И тази светлина доста време тъй беше върху мен. И аз се мъчих и тъй нещо да мърдам, обаче това беше сила, който беше върху мен и не могах да мърда. Да. И после разбрах, че нали, след това, че това било Бога, това е светлината, Той изявява себе си. Нали? Бог е светлина, Той Бог е любов, Бог е светлина. Тогава вече разбрах, че това е Бог, който не аз го намерих, а Той ме открил. Да, и Той те облече с Неговата сила. Облече ме напълно от главата до петите, почувствах една сила, как ми премина. Отгоре до долу ми слезе сила. Все едно ме бронира едно и тъй направо. Да, в Словото се казва, че приемете сила. Сила, да. И ще ми бъдете свидетели. Слава на Бога, точно това беше. Силата за свидетелство. Силата за свидетелство беше, да. И после вече, когато съм на няколко тяна, благодаря на моя Господ, който ме кръсти със Святия Дух, с език. Това беше вече белегът, небесен език, който ми даде небесния език. Това пак беше през нощта. Събуждам се през нощта, който изведнъж сила, който върху мен пак преминава от главата до петите. И това вече, което вече излиза от мен, думи, които аз не ги разбирам. И това излиза отвътре ми. От отробата отвътре ми излиза, аз почвам да говоря език и целият съм изплутен. Изправих се, бях изправен и продължавах да говоря. Напълно бях в съзнание. Виждам себе си, че говоря език.
И съпругата ми беше се събудила. И тя ме гледаше в чудете. Чудно е, тя Бях ме се гледаше. оплашила, защото аз не бях на кръстя. Да, аз в момента в цялото семейство, първо Бог, нали, ме кръсти със Святия Дух, да. И това много бързо стана. Много бързо стана. Да. И това, благодаря на Бога, това всичко милостта, то милост всичко дава. Милостта и благодатта на моя Господ Исус Христос, това е, който ме кръсти със Святия Дух. Това беше по свръхестествен начин, това беше. Да, как в семейството после други неща, така преживяхте ли други чудеса? Чух, че говорите за третото чудо. Да, това е третото чудо, след като когато стана, нали, първо с съпругата ми, Господ Исус Христос, когато изцери моята съпруга, Да. после синът ми с зъба, който го изцери, а третото чудо беше с малката ми дъщеричка на 6 годинки. Това беше тази година, 99-та година, май месец това беше. Бяхме застанали пред магазина. До нас има един магазин много близко, съседен магазин, и там има люлки. И дъщеричката ми искаше да се качим в люлките, да я качим в люлките и да я полюлеем. И излязохме тъй на разходка, качихме я в люлките и в същия момент ние бяхме тъй отстранени от нея и бяхме се разприказвали с един майстор, който върши там издария, да, някаква работа. И в същия момент обаче ние вече от приказки оставихме детето си. Виждаме, че тя се люлее, обаче тя беше изправена. Права и се засилва. Права и се засилва. И беше много засилена люлката. И в момента вече виждаме, после вече дъщеричката ни, тя ни разказва как е станало това, нали? Тя искала да си оправи коронката. Искала да си оправи коронката. Тя си пуска ръцете да си оправи коронката, обаче тя не се осъзнава, че ще пада. Тя права, пада. И ние виждаме с моята съпруга, детето ми, дъщеря ни, как във въздуха вече прави салто. Точно те. Това бе едно задно салто в въртене, в То на движение. въздуха. Във въздуха. Виждаме как тя се върти. И в същия момент ние с моята съпруга никаква реакция, нищо. Мир в нас. Гледаме и тъй дъщеря ни как пада. Все едно виждаме, че все едно някой ще е с нея. Някой държи. Някой я държи и точно в същия момент виждаме дъщеря ни вече във въздуха, как прави салто и как се изправи вече. И вече това са невидимите ръце на моя Господ Исус Христос. Ангели. Ангелите. Да. И как вече не я фащат, само леко, това плавно тя как само леко наклякане. Так, само леко кляка. И се изправи дъщеря ни, и само каза: татко, нищо ми няма. И си оправи коронката. Това беше третото, че а зад нея имаше наредени точно до нея. Плочи, ама много. На 2 пети разстояние, когато примерихме. Точно така на беше. 2 пети. Значи Бог опази. И е запазил. Поради милостта. Милостта, Божията ръка е била. Поредното чудо. Значи при вас са случили серия от чудеса и знамения. Това е един сериен филм. Това беше третото чудо, което действително с очите, който го виждаме. Това с нашите очи, който Бог ни е дал, това, който да виждаме това всичко. Това по свръхестествен начин това е станало. Бог е показал чудесата. Бог е показал. Да, с наши очи да го видим. И всичко започнало от едно свидетелство на една сестра, която е дошла и ви поканила да отидете да гледате филма Исус. И вие там сте се хванали за ръце, докоснати от това, което е показано на филма, според Евангелието. И Бог започва да действа чрез това знание, чрез това преживяване започва да действа и започва да ви кани през себе си и да ви направи поклонници на светлината. Защото в мюсюлманството вие сте живяли стриктен живот. Вие сте следвали, но вие не сте били с разум да служите на живия Бог. А вие сте го правили на един семейен Бог, на един мъртъв Бог, на един Бог, който не чува. Както и ти сама сподели, че много пъти, когато сте го търсила, той не даваше отговор. Не ти даваше отговор. Какво чудо е, че сега можете да хвалите живия Господ. Но ето сега имаме един Бог, който говори, да. който е жив, който е реален.
и който върши чудеса. И той дава ние да бъдем посланици, значи ние да продължаваме онова, което той е започнал. И Исус Христос казваше на учениците си, че ако вярвате в мене, ще вършите чудеса и по-големи от мене ще вършат. Това е, че ние можем да виждаме разнообразието на Неговата благодат в живота ни. И аз вярвам, че това не е последната серия на вашето благословение. И Господ ще ви води от слава в слава. Амин, амин. И ние сме уверени, че това свидетелство, което вие споделите сега тук, ще докосне сърцата на много хора, ще стопли много самотни хора и ще каже, че наистина има радост, защото аз знам, че сега животът ви е различен. Много по-различен. Имахте ли радост преди, когато бяхте в мюсюлманската религия? Аз да кажа сега малко, нали? Кажи. Сега, преди в мюсюлманството, не че не мога да кажа, че не сме били радостни. Нали? Имали сме и радостни дни и по-тежки дни. Това е живот, нали? Да. Всичко може да се случи, да, но искам аз да кажа това по друг начин, че преди в мюсюлманството е било друго. Това е религиозен фанатизъм. Това е фанатизъм. За всичко трябва стрикно да се пази в мюсюлманството. Трябва да си закон. Байрамите трябва да се спазваш, трябва да почиташ баща си, майка си, да им целуваш ръцете. Сюнета трябва да си го направиш, обрязването задължително. С една дума, това е религиозност. Това е направо фанатизъм в мюсюлманството. Ако гледаме от една друга точка пък в християнството, е по-друго. В християнството имаме 3 празника, нали? Рождество Христово, Възкресение и Петдесятница. Нали? Това е. А пък тук, нали, когато Рождеството, ние си го празнуваме вече, нали, от тази година, слава на Бога, сме го празнували Рождество Христово. Оставили сме вече байрамите за нас. Всичко вече Всичко е минало. Минало е. Сега ние гледаме бъдещето. Бъдещето в Исуса Христа. Защото в мюсюлманството това са традиции. Наистина, че не само в мюсюлманството, даже и в другите области, които има хора в будизма вярват, има хора други, нали, народности, всеки си има вяра. Но според мен аз съм ходила в Турция, нали? Действително съм ходила в Турция. 3 пъти съм ходила в Турция и в джамии съм влизала там. С баща ми, с майка ми, с съпругът ми. Заедно сме ходили в Турция. Наистина, че те почитат Бога. Да, наистина. Почитат Бога, но не го познават. Голяма почит и голямо уважение правят на Бога. Това е всеки ден, Божий ден, всеки Божий ден, те всеки ден коленичат пред Бога сутрин, вечер. Сутрин, обед и вечер. Да. Обаче, не знам. Остават далече от Него. Бог е този, който иска да дойде в сърцата ни. И да направи много. Бог е близък. Словото Божие казва, че Словото на вяра е близо до устата и до мисълта. Със сърце вярва човек и с уста прави се спасява. Значи те нямат тази изповед. Нямат изповедта. Истинската изповед го нямат. Реалната изповед го нямат. Даже имаше, когато ние приехме Исуса Христа за наш Господ и Спасител, имаше хора, които наши близки, такива, по-такива наши роднини, не го възприемаха това нещо. Как може? Как може ти, нали, вие за нас го казаха, да си оставите мюсюлманството, нали, и да приемете християнството. Защото те ни казаха, нали, че християнството, Исус Христос, даже в Корана го пише, че Исус Христос е един пророк само. Те го предсказват. Един пророк и повече Исус Христос много не се каза, повече за Мухамед. Така. Сега ние трябва да благодарим на Бога за всичко това, което е направило за вас. Много се радвам, че така успяхте
да ми разкажете. За мен беше много важно да усетя във вашия живот тона на радостта, на благодарността, на почитта на Бога. Цялата слава. И Бог ви води. Бог ви води в Неговия път. Да. И аз вярвам, че Бог ще призвани всички ти ви роднини, защото Словото Божие казва, Амин. повярвай, ще се спасиш ти и дома ти, и Бог има план с вас. Амин. И нека да му благодариме и да му се покланяме. И затова Господ Исус ни е дал да имаме общение с Него. И ние не сме вече езичници, а ние сме от Божието семейство. Амин. И ние сме заедно и Бог ни дава да му се покланяме и това е наистина чудесно, чудесно. Ние не вярваме в неща, които са човешки, които се развалят. Ние вярваме в неща, които са божествени и които имат една вечна и неизменима стойност. И благодарим на Бога за Божието Слово, чрез което Той е дошъл в живота ви. Вашия съпруг е влязъл, вземал Словото, чел го е и Бог го е променил живота. Затова ние казваме на тези, които слушат касетата, и все пак има в сърцето си едно чудене, едно отчудване, едно запитване, може ли това да стане с мене? В моя живот може ли да влезе тази сила и да ме промени? Може ли нещо така и аз да опитам? Да, скъпи приятели, ние ти препоръчваме да намериш Божието Слово, защото Той е най-верният приятел. Той е думите, които са излязли от небето, от Божите уста. И ние ти съветваме да отвориш страниците на Божието Слово и да започнеш да четеш с една вяра, с едно упование. И ние вярваме, че Господ ще дойде в живота ти и ще те докосне и ще те благослови и промени и няма да се чувстваш самотен и няма да се чувстваш завлечен, да ще се чувстваш като един, който има целият свят в сърцето, защото Бог, който направи световете, може да дойде и да живее в твоето сърце. И ние се молим това да стане. И нека Бог те благослови. И ако ние един ден се срещнем, да си стиснем ръцете, но ако ли не, един ден в небето да бъдем заедно пред престола на Бога. И нека Господ да бъде цар на царете и Господ на господарите. Амин. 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 Амин.